Държавата забрани на Инерком да купи ЧЕЗ. Според решението на Комисията за защита на конкуренцията, сделката може да доведе до монопол и пряко да се отрази на националната сигурност. От дружеството на Гинка Върбакова обявиха, че са изненадани от това решение. Велина Сашева с още информация по темата. Добър вечер, Велина. Добър вечер. Аргументите на антимонополната комисия да не разреши сделката са, че дружеството ЧЕЗ, което и сега имало естествено монополно положение в Западна България, щяло да засили позициите си. Защото фирмата на Гинка Върбакова се занимава с фотоволтаична енергия, която продава на енергийната борса. ЧЕЗ, от друга страна, купува от същата тази борса. Тоест, ако сделката беше одобрена според регулатора, едното дружество на Гинка Върбакова неофициално би имало предимство да купува от другото дружество на Гинка Върбакова и така тя да продава от себе си на себе си. Сделката между ЧЕЗ и Инерком беше подписана в Прага на 23 февруари. Развитието на електроенергийната сага идва около 5 месеца по-късно с неодобрението на антимонополния регулатор. Провал на сделката според антимонополния регулатор, според дружеството на Гинка Върбакова, изненада. Не очаквали такова решение. Ще ли да анализират мотивите и в следващите дни да обявят какво ще правят. Почти същото обясниха и от чешката компания майка на ЧЕЗ. Разбрали за неодобрената сделка, ще мислят и ще преценят следващите стъпки. От коментар се въздържа и другия регулатор, КЕВР. КЗК е един уважаван независим регулаторен орган с ясно разписане компетентности. И той е изложил своите мотиви върху 28 страници, с които ти първо ще се запознае. Енергийният министър увери, че електроенергийната система в страната е защитена, но коментар за решението също нямаше. Има компетентен орган. Този компетентен орган се казва Комисия за защита на конкуренцията. Ние сме правова държава, всеки трябва да работи в рамките на своята компетентност. От опозицията поздравиха антимонополната комисия. Били признали точно техните аргументи, защо сделката не трябвало да се случва. И подканиха правителството още от сега да каже, че иска да участва в следващата процедура за продажба на ЧЕЗ. Многократно беше заявено желанието на ЧЕЗ да напусне страната ни. Ако ЧЕЗ още има такова желание и ако тази сделка с Инерком не може да се случи, то ние настояваме правителството още от сега ясно да заяви, че държавата ни има интерес. Държавата още през 2003 година на базата на специално разработена стратегия е напуснала своето участие в трите електроразпределителни предприятия чрез приватизация. Държавата е решила, че трябва да излезе от този тип дейност и го е направила. Патриотите също искат държавно участие в най-голямото ЕРП, което доставя ток на повече от 3 милиона души. И са предложили критерии, според които КЕВР да се произнася последна в подобни сделки. Ще ли да ги обсъждат след лятната ваканция? Трябва да пита ДАНС, ще трябва да пита МВР, да проследи дали има съдебни решения, дали заплашат националната сигурност, се произнася ДАНС съответно, и трябва да изготви анализ относно въздействието върху потребителите. Нямам коментар на въпроси, които са в подусловие за бъдещите време. Неофициално сделката между Инерком и ЧЕЗ беше за повече от 300 милиона евро. Решението тя да бъде спряна може да бъде обжавано до 14 дни пред Върховния административен съд. Скандалът с ЧЕЗ избухна в началото на годината след съмнението как е възможно пазарджишкото дружество на Гинка Върбакова да купи чешкото на ЧЕЗ груп. След умуване, откъде ще дойдат парите, държавата предложи да участва с контролен пакет, после се отказа. Първо енергийният министър подаде оставка заради съмнение, че е в конфликт на интереси, заради личното си познанство с Гинка Върбакова от повече от 20 години, после Теменужка Петкова остана на поста си. В парламента се създаде специална комисия, която да разследва казуса ЧЕЗ, после тя приключи с извода, че трябва да се направи пълна ревизия на сектора. Информация на Велина Сашева. Благодарим.